Здравейте, бабините! Този влог е продължение на предния влогмас, защото ще да стане прекалено дълъг. Затова я хващаме малко от краката за главата. Сега е нощ и ще ви покажа следващите кадри рецептата за луканките. Перфектните луканки, стандартна рецепта. Знаете, винаги гледам да ви показвам стандартно как си е. Но първо искам да ви приканя да ме последвате тук в Facebook страницата ми от градината на баба и много важно тук в YouTube, защото сме прекалено малко, а искам да достигнем до повече хора, за да се записват нашите рецепти, а може и да им стане интересно моя живот и да понаучават нещо от него. Харесайте клипа, споделяйте го с приятели. Това е важно за мен. Снимай. Сега, черепи тако. Зло. За вас не е вредно още, за по-възраст. Сега в момента е много хубаво нещо така. Висак за това е 100 месец така да засели, да не мърда, те ще тъкмо ще станат за това време. За една седмица са готови. Ето вижте и видите. Като му дайте. Майстора, сега ще почва месото, иска хубавия нож. Как си го кътах, бабините? При видеото. Па как си го кътках? Мани. Ти ще го прижаля. Така, това е едната рибица. Която ще я прави на пастърма. Ще ви направя отделно клипче как се прави в плейлистата на баба ви. Бабо, как се прави. Така. Оха, мали. Перфектно. Да не забравяме черешката на тортата. Черешката на тортата. Работата сериозна. Сега, ето тук са парчетата за пастърмата. Тук са парчета не от рибица, ами от булът, от други части на теленцето. А тук са изрезките, които бяха от рибиците повечето. И те ще са заготвени. Сега ще ги вакуумираме и в фризера. Обаче много хубаво месец стана. И една торба 4 кг изрезки, които са жили и мазнотия, маяка мазнотия. Рушляк, ела тук да намажеш и ти. Оха. Осана ял. Ял да им давах. Вей, Петре. Те са се уяли. Уяли са се въх. Не им давай тогава, утре ще ядат. Дай на Риксината. Дадох и на нея. Виж си. Въх, гледай томбаки чудо. Па Петре. Нашата вакуумашина е най-обикновената. Бяхме я взели от Kaufland. Даже нямаше и 30 лева, беше на промоция. Но сме вакуумирали доста до сега. Няма мърдане. Да се плюя. Само и тук изгубих гумичката и сега натискам с каквото ми падне отгоре. И
Месо за готвене. В гювеча. Сега ги надписваме отгоре, телешко и коя година и това е. И айде към фризера. Ти какво правиш сега? Докато новото отива към фризера, ние вадим архивите. Архивите вадим. След цялото това месо, накрая поста манджа от вчера. Ма нали са пости сега, уж трябва малко да поспазваме. Вътре има райкенблоп, бамя, картофки и доматки от буркан. И едро нарязан лук. Като яхнийка така направено. Баби да измишляваше да. Мали бабините, какво да ви разправям, от вчера сме луднали. Така, добро утро. Днес сме вече на следващия ден. Вчера ходихме на изписването на нашата най-добра приятелка. Всъщност тя роди, има манинко момиченце, да им е живо и здраво. И след това с сестра им тръгнахме по магазините, вие видяхте. В мола играхме игри различни и по едно време се обажда чичото за месото, за луканките, за пастърмата. Трябва да дойдете да го вземете. Викаме до вечера дали вече ще стане работата. Прибрахме се и като се почнахме, отидахме до съседното село да го вземем първо месото. Прибрахме се до село да го измием. Върнахме се пак до същото село, за да напълним луканките. Или съм ви пуснала вече кадрите, или след това клипче ще ги пусна. Би трябвало вече да сте ги видяли. Понеже е страшно много месото и решихме да не си ги правим в къщи. Миналата година пак не ги правихме в къщи, понеже човека там си има машини, бързо мели месото, после бързо ги пълни и решихме просто да не се занимаваме. В TikTok имам клипче как се правят луканки и пастърма. Ще направим и в YouTube. Така че дядо ви всъщност ще представи пастърма как се прави. Нали, дядо? Да. И в момента сме в Бургас и отиваме пак по задачи. Снощи до 1 часа правихме пастърмата, оправяхме. Сега са соли. И чак утре вече сигурно, защото сме на работа пък. Утре вечерта може би ще я сложим да се изкисва. И така, на вода. Сега отиваме Холмакс или къде? Да търсим едни дъски, да правим преса за пастърмата пък. Ще ви покажем как се прави. Трябва да минем през някой хранителен магазин за подправки, такива кимиони. Холмакс и Метро. Едно до друго си. Друго? Не взимахме туби да напълним вода. Аз още спя. Петър ма се буди, става и вика, айде пак в Бургас. Майстор ще да работи в Холмакс. Не. Тия дъски взимахме, хора. Залепени дъски. Залепени дъски. Тъпоти. И са скъпи на всичкото отгоре. 16-17 лева едната. Взехме шпилките. Взехме и такива летви. И продължаваме. Гредички, опа!
Върнахме се да вземем още една дъска и то с точките, демек безплатно. Хе-хе! И така баба най-обича. Петри! Петри, кое е това? Не са ли мандарини това? Какви са такива големи мандарини? Я да знаме, там имаше 3 касетки на сипи. Що такива големи? Кравички! Ой, како! За съжаление не са мои. Някой близко бъдеще. Красота! Ето това трябва да се вижда в България постоянно. И навсякъде. Оградата имаш право. Режеш салама на една книга на оградата. На масата не може. Става една топка е такава те. И то е едно... Пластелин става. Маджунки. Става на каша. Никога. Не е вкусно. Много не може. голямо. От една пели. И имам подарък, даже греяно вино. Ходихме да взимаме прясно мляко от тия хора, дето ни дадаха месото. И седнахме на масата. Айде, не, няма да станете без да ни пиете греяно вино и да хапнете месце. Прибрахме се, сложихме луканките, закачихме ги горе. Сложихме и невъртящи се работи да се пазят от орлите. И на Петър му звън на бат Любо. Айде за риба и той нашия готов. И аз къде без него? Айде ще ходим сега за риба, за щуки. С греяното винци. Дано приятелката му да пие обаче. Бисто. И малко домашен мед. Да им занесем. И така. Сега ги чакаме тук и отиваме до едно малко язовирче, до едно село. И хора, гледайте луната. Мани, красота. Как изгрява. Скри се. Хвана я срам, скри се. Сценичната треска я фана. Да. Айде. Толкова сто беше. Хубаво беше, за малко беше. Ух, чакай. Готова съм. Айде, деси. Чуем ли за риба? Готови сме. Така. Айде, луната как излиза. Айде. Айде, дойдохме вече за риба. И то с изгрев на луната. Иха, красота. Айде бе, хора! И да и се заплетахме. Какво стана? Чакай сега да ни хванах риба случайно. Какво спокойствие, само каква красота. Сега ако хванем някаква штука, ние не ядем рибите, веднага ги пускаме. Първо ги снимаме какво сме хванали и след това ги пускаме. Така че не бъдете толкова месоядни. Идеята е хвани, пусни.
Ще хванем ли повече от мъжете риба? Може да хванем Да го изкараме, нали? да го спасим. Закачили. Какво искаш? Закачихме днеска луканките. Не ви снимах, ще ви снимам като закачим и пастърмата, така по-мащабно да изглежда. Отделихме тези, които вакуумирахме и ще ги оставим така сурови за пекане. 15 декември. 10 часа да кажем вечерта. Гугучев, как си бе? Второто дете се излюпи. Его първото вече голямо. Гугучев. Ко стана ви како? Мани радостен. Второто се излюпи ли ма како? Да ви разправям какво се случва. Ето, не ви казвам само хубави работи да ви показвам, ами и лошите работи. Какво се случи? От сутринта започвам. Ставам, викам, аз ще се поизлежа още малко, 11 часа, вече излизам навънка към 12:30. Топло, казвам ви, гледам на термометъра 17 градуса. Луканките, викам, отивам, гледам ги, мухите бънкат от всякъде, пчели бънкат. Не мога да сваря хора да се качвам на стълбата. Да свалям едно по едно, те са към 100 някъде, да свалям едно по едно в кофите, че да се качвам нагоре, че да ги слагам в хладилника. Откачих. Докато ги свалях, 2 сокола нападат кокошките ми. Парцалка, пирушани, всичкото. Мале, тях ли да гоня, луканките ли да пазя от мухите? Просто казвам ви, откачих. И сега купих 10 метра мрежа за комари и Петър, като се прибере до вечера да прави вече тая клетка. Аз му казах още от кога да направи тая клетка за луканките, защото знам, че вече декември месец е топло, ще напитят те смуги и до там ще е работата. И другото да ви кажа, влизам в магазина, викам 15 декември. Викам, имате ли мрежа за комари? И тя седи така, ждата ма гледа. Ужас. И ми вика, трябва да ни е останала някаква. И обяснява там на колежката си, ти остави, онзи ден идва едно момче, търси вентилатор. Декември месец вентилатор търси. И аз само се обръщам, викам, то сигурно за луканките и той. Викам, тъс мрежа и на мен ми трябва за луканки. И те седат, че вика, 10 метра мрежа, за колко луканки, викам, към 100 имам. И тя само седи така погледна. Викам, аз мога само това да ям по принцип. И тя, вика, знаеш какво да ядеш, Първо пита, вика, ама вие продавате ли ги? Викам, все още не правят такова количество за продаване. 100, викам, са само за мене. Тя само седи така. И
Стига съм бърборила ми да ходя да работя, че имам много работа още. Хладилника на баба ви в момента изглежда така. Натъпках почти всички луканки, не успях всичките. Това е прясно мляко краве, сега трябва да го сварим и него, защото да не го развалим. Тук горе имаме мас. Страшна е работата. Вижте каква пухкава ножница си взех от Пепко за не е скъпа 20 лева. Сега ще я изперем и ще я пробваме после. Варим сега прясното мляко. То е краве. Залеза. И... Тигър. Аха. И тигъра. Половината мляко сега го подквасихме. Завивам го и в такива шушликови якита. А другата половина ще е за пиене. Така. Петър лежи там и кара. Не става така. Тъй. Сега ще ви разправям. Вече сме на другия ден бабините. Минахме нощната си смяна. Тръгнах да пращам на бабето пастърма луканки. Обаче първо преди това от работа се прибрах в къщи. Дребнах точно 15 минути след нощната. И И тръгнах обратно за съседното градче да пратя по спидито райските ябълки и месото на бабето. След това върнах се, дремнах колко вече, ще спът малко повече, 4 часа. Много е. 4 часа дремнах. И сега отивам да правя на другата кола гражданска прегледи. Баш декември месец пък изтичат те. След това отиваме до Бургас, защото ще правим нещо много хубаво. Ще отидем да си вземем фотоапарата за влогинг. Какво ще се разтакова от тебе? Фотоапарата за влогинг, хора, ще дигаме качеството. Слънце. Ще вдигаме качеството на видеята. Не се плаши, дедо. И така. Хе-хе. Ще правим вече професионални видеа. До сега съм снимала с телефона ми. Ще ви направя ревю на самата камера, не бойте се. Обаче много пече. Гледайте сега баба ви в тая малка раничка какво е набухала. Чакайте. Ще вкарваме в Технополиса лютеница. 2 бурканчета, големи лютеница на баба лютеницата ви. Едното бурканче е за единия продавач-консултант, който е там. Другото е за другия.
Много готини момчета, много ми помагат. Всеки път като отида, нищо, че ходя през на 6 години веднъж. Ама те са си там вече, сигурно 10 години си работят там и са много учтиви и затова за коледните празници ще им подаря по едно бурканче. Запомнете едно, баба. Една дамска чанта, ако не побира минимум 2 буркана, не ви трябва. Бабините вече е при мене. Уху! Ох, много се радвам. Мале. Ма няма да ви го показвам още, ще направим отделно видео. Петър сега е да отидем до Кауфланда набързо. Ето го, той иди. На бариерата е.